everyone. Hi. Thanks for coming out. Yes, I'm Maggie Seawater. I'm from Virginia, which is close to Washington, D.C., and it's a lot warmer there. Здравейте, казвам се Майка Сивълтър и живея в Вирджиния, близо до Вашингтон, място, което е доста по-топло. So I live there with my husband and my 2 kids and 2 dogs who park recreationally. Живея там с съпруга си, с двете си деца, с двете си кучета, които водят едни безкрайни битки за съществуване и място по слънцето. So before I sign, there are 2 options. You can either ask me questions or I can just answer the most commonly asked questions I get about the book. Which would you prefer? И преди да пристъпим към подписването на книгите, може да ми предложа 2 варианта. Вариант първи да ми зададете въпроси, ако имате такива. Вариант втори аз да отговоря на обичайните въпроси, които ми задават, без вие да ме питате. Кажете какво предпочитате. So make noise for asking me questions. Така, сега за варианта да ми задавате въпроси, давайте или пляскайте, или направете нещо, за да разберете предпочитате този вариант. Or having me answer. Или ако искате, може сама да си отговарям. Предложиха ви варианти, вие сами избрахте, така че ето на Маги, ето ви и вас, кой ще се осмели да попита първо с някакъв въпрос. Може би трябва да идвате насам или да говорите високо, аз ще го повтарям, ако не се чува тук. Да, слушам ви. Чухте ли? Въпросът беше какво ме вдъхнови да напишете си тръпка. Alright, so this is actually the most terrible question in the world. And the reason why is because I always thought that ideas are a lot like pimples. Вярвам се, че причината, дълбоката причина за написването на тръпка може да се сравни с другото най-ужасно нещо в света, именно да ги излезе човека. And the same way as a pimple where on day 1 you're fine, the next day you kind of feel something coming on, and then the 3rd day there's a volcano on your face. Убедена съм, че усещането ви е познато. Ден първи всичко е прекрасно, чисто бяло лице, ден втори някакво неприятно така усещане, нещо напомня за себе си и на третия ден се поглеждате в огледалото и изпадате в шок, защото откривате играхте на лицето. So ideas are the same way. One day you're walking along, everything's fine. The next day you feel something coming on, and then the 3rd day, Maggie Seawater write about werewolves and kissing. and you do it. Писането е започва по същия начин. Ден първи вървиш си щастливо през света, всичко е хубаво. Ден втори някакво неясно усещане, това е по главичката и на третия ден някакъв глас от небесата се провиква и ти казва Маги Seawater, сяда и сериозно, и започва да пишеш за евакуация и целуване. И какво да правя? Сядам и почвам, защото няма измъркане. But for some reason people don't like this answer. And so here's the real answer. I am a terrible person. Не знам защо, но на хората този отговор не им харесва обикновено. Истината е, че аз да пиша тези книги, защото съм ужасен човек. I very much like to watch people cry. I very much like to make people cry. How many of you cry at books or movies? Истината е, че обичам да гледам как хората